Тук с децата. Давай, Ана, по-бързо. По-бързо ти правя снимка. Давай, бе, момиченце. Давай, изпреварвай, изпреварвай ги, Анче. Изпреварвай ги, ма, по-бързо, ма. Гледай си напред. Ето ме, мен. Една детска площадка. Давай, супер. Давай, Банче. Айде, лада се пуснеш тук отгоре. Пусни се тук отгоре. Обаче са бъй обувките, без обувки. И отива на другия бутон после. Чули? Действай по-бързо, Анче. Давай, бе, Анче, по-бързо действай на някъде. Давай още веднъж.